Сречка, ние сме геймерите, но днес сме двама, защото Георги го няма, може би е болен. Така, ние сме двамата геймери, днес ще играем на Subway Surf. Както виждате, сме много богати, много сме добри в тази игра, между другото. И да. Окей, спираме да говорим, да се насладите на играта. Да. Да ви хареса. Може да сложим музика. Да. Да ми е Може по-интересно. може и гласът да не се чува, но дори и да се чува, можем да добавим музика, за да е по-интересен клипа. Да. Честно е яко. И тук сме с още един приятел, Хари. Да, нали? Но хора, ако имате идея за игра, която да снимаме, моля ви пишете в коментарите за вашата идея на клип. Следващото видео ще покажа как се тегли Люк Петчер, за да може да си хаквате игри. Да. Ще ви покажем и точно как става, защото едва ли знаете, ако въобще мисля, че повечето от вас не знаят приложение. Да. Да, и как се тегли. Ще направим. Добре, сега млъкваме, нали всички? Млъкваме, нали? Да. Добре, сега насладете се на играта. Да. Извинете за видовете. Да, много съжалявам, този клип е със снет в училище и много крещят. Тук има нагъзда. Тук ще някакъв нападар падна върху нас. Мама! Извинете за това. И тук ще умрях. Да, както виждате, направихме клип. Извинете, някакви двама тук. Да, направи. Тук ми се правихме. И сега се бият, мисля, че ще се... Не, сега се бият по пишките. Добре, да както виждате, умряхме заради тях. Много извинявайте. Много. Добре, хора. Сори много. Това кипче не стана. Добре. Може да добавим музика. Да, както бяхме казали. Мисля, че ще е по-интересно така, но ако ние Ще сложим някаква забавна музика. Но ние ще прегледаме клипа, ще видим дали всяка част се чува, ако нещо не се чува, мислим да добавим музика. Играта е лесна. Да. Аз много бързо правя 1000 точки. Да, но мисля, че трябва да изрежем някои моменти от клипа. Само загубяме. Добре, хора, както виждате, скачваме по влаковете, нали? Тази игра е много странна, защото няма как да има пари по влакове или човек да бяга по релси и да има такива бутийски варианти. Да. Но това е игра все пак, няма как, нали? Това е игра, това е игра, хора. Да, много ясно. Това беше. Както виждате, тук ще взехме един магнит, който е доста як, защото събираме такова. Парички. Макар че има покрив. Да. Добре, както виждате, току-що взехме две неща. Малко ще свършат обаче обувките, но пак само да. Може да видите бъга, когато обувките свършват и този човек ходи много странно. Да, това е вярно. И тук дойде още един приятел, който въобще не е от геймерите. Да, неговия YouTube канал се казва MasterTBG. Абонирайте се за тях. Много е странно как дядо кой да ми гони. Добре, сега мисля, че го чухте току-що. Нашия приятел Хари също играе в момента тази игра. Ако не знаете как се казва играта се казва Subway Surf. Много може да я видите в Google Play. Да, Google Play магазин. Да, за съжаление умряхме. Между другото забравих да спомена, че играем с хак и мисля, че ще е доста. Тази е нова, защото е с... Ето с хак, разбира се, ще може да съживяваме колкото пъти искаме. Хора, ако може и тук сме и също с The Killer 04. Който всъщност има също YouTube канал, но той е много гаден. Ами, значи хора, за съжаление ще се изтрия всичките клипове, за да стана по-известен. Някъде към 28 или 29 абоната мога да има. Да бе, 28 или 29. Какво? Пък видите има повече
твоето. Да, аз имам 9 копники, разпирай се другаде. Извинете хора, тук пак се повтаряха като миналия епизод. Да, този епизод е много хубав и ни дава виканици. Какви съм? Не, прав. Мисля, че не беше добра идея да снимаме в училище. Да. Мисля, че следващия клип... Почти всичките ни клипове са тук, защото иначе няма как да снимаме тримата наведнъж. Да, пък но ние сме- само събота и неделя можем. Пък ние сме половина годишни. Да, просто трябва да. Да, и това не е често. Добре, мисля, че съботата и неделята ще снимаме на парка. Момчета, аре, наистина в парка. Може и мастерите БГ да дойдат с нас за да Killer 04, всъщност не знам. Може и да дойдат да направим един клип заедно. Майка си! Майка Не. си да се пита. И какво съм 302 блок не съм много близо до парка. Дядо ми 303! Окей, хора, извинете, пак се подскараха малко. Да, това И заради тях загубвам. Хора, моля ви, не дейте да давате лошо. Добре, хора, това беше от този епизод. Лайквайте се, абонирайте се и чао!